Благодаря на нашите фенове, които отново ни подкрепиха в така бая далеч от Пловдив. Радвам се, че напълних стадиона, радвам се за нашия отбор, че така продължаваме и надявам се, ако може да стигнем до групата. Защо не започна като титуляр, влезе като резерва? Ами, трябва да пита треньора, той ще решава състава. Аз, когато влизам и дам всичко себе си на фон на отбор. Не си убеден? Не съм. Не си убеден. Предстои ви матч с Живински Мостър, знаете ли нещо за съперника? Ами все още не, има време до тогава, ще ги разузнаваме и така, надявам се, първият матч разбрах, че сме гости, надявам се и там, ако може да вземем хубав резултат и после тук отново да заразим нашата публика. Почва и първенството, там предполагам, че също ще хвърляте сили. Ами да, както знаете, първият матч е дерби с Левски в Пловдив, така мисля, че пак ще напълним стадиона и така се надявам да почнем и в първенството както трябва. Имаше някакви здравословни проблеми и заради това може би остана резерва. Вече напълно възстановен ли си? Ами аз имах първия матч и за това така стана. Втория матч вече бях готов, но треньора се реши така. Не мога да сърдя на него, нито на никой. Така мисля, че помогнах днес на отбора за победата и се радвам. Докъде може да стигне Ботев според теб в европейските клубни турнири? Ами да се надяваме до групите, ако може по-нататък. Оптимист си? Ами да, винаги съм оптимист. Добре, успех. Мерси.